хора, това съм аз, GamerBG, и днес ще играем Майнкрафт и да започваме. Днес, като гледат това видео, днес ще снимам на сървъра на TouchPlay. Толкова мрак и изгубих всичко. Бях с курката и се напазих на неговите. Ама после се разникот и курката и нещата ми залахна. И днес ще оцеляваме. Още. Тук трябва да търсим нива, защото съм на хард. Трябва да ги набера малко на изи. Не, много малко. Да, на хард там. На изи да ги намеря. Дърво. Малко дърво да почета. За меч. Ако искате да снимам на Pokemon Go, в коментарите ми писаха поне 10 коментара бия, аз ще да снимам на Pokemon Go. И вие, ако да дадете един лайк, и ще снимам. Не, 160 лайка. Може. И... аз знам за вороните, яко. Аз съм за генчантър на Тайланда. Ама десни са, аз съм генчантър. Меч, жечурка, рада и една мъчика. Това е готово. Трябва нещо за ядене. Трябва да тичам. Станаха малко бутицата. Ей! Латка. Мене ще биже. Латка. И тук е хръмна един крипър ли? Не го видях. О, зомби. Махай се, зомби. Тъпо зомби. И мен ли ще биш? Трябва да се преферибирам. Ма крипъра ми разруши къщата. Тук имам инчантинг. Трябва трябва лапис. И тук храна ми трябва, ама трябва да почакаме. Ще се върна, когато стане ден. И се върнахме, хора. Стана ден. И сега ще отидем да съберем храна, да търсим храна. Аз бях убил няколко зомбита и ми дадоха
Rotan Flash и се нарадох. Убих ги преди няколко минути. И... Опа. Намерихме овце. Мога да ги направи легло. Лодка. И храна. Ще се намерим. Кравичко е ла. Бам. 2 пържолки. Хубаво. Трябва да убием още едно. Ама не ми се вижда, че има. Бам, бам, бам. Теб ще убием. За всеки случай. Да ни дадеш храна поне. Ама не знам. Не, да, ти си малко. Ти ще не дадеш левел. И кожа. Кожата е хубаво нещо. Ама аз имам брони. Кога да си я правя още. И... Май си изгубих селото. Да, изгубих селото. Ама да, яко не. Намеря се елото още по-късно. Ще стане нощ и зомбите да ме довършат. Нищо, че съм с връбвани. Слабото нещо в Майнкрафт не е PvP. На всичко съм добър, ама на PvP не съм толкова добър. Ще оставя линк долу за канала на един, който е много добър на PvP. И ще ви задам един въпрос. Кажете колко означава пай. Не. Извинете, чао. Намерих се селото. Да не се садна, че от тая вода не се. И сега съм включил на Peaceful, защото да не ми се хабят, защото и после като убия 2 кравички и да не паднеш в лапата, да не ми тъпаш. Намерих си селото и ще питам нещо. Ако се хареса на кампакта, ще се абонирате за мен. Ами, скоро ще имам 10 000, не 20 абоната. 20 абоната ще имам скоро. И ще се проверите на кампакта. И може там да се снимам с Вената или Диджи. Това е малко храна. Селен и за селен. Благодаря ти се, Селен, добре. Ама аз имам храна. Ама за нищо. Да имам. Ти пак ли засаваш? Тук аз имам
Това стакаха храна, бе. Ей, Селендъра. Селендъра отиде за още семки. Засейва пак. Не, няма. Излезеш там. Добре, ще помогна. Ще помогна ли? Ела. Излез. Що не излизаш? Искаш да те изкарам. Не, те си изкарам. И сега да намерим къщата си. Чакай, в важницата имаше меч. Аз бях го взел, като умрях, май ми се такова. Ама ще я проверя всеки случай дали е там или Крипъра го е заребил. Не, честетко. Не, меча съм го взел. И меча иска бе много. Имам колко неща. А сега много. И един силен умре от лава. Чико каза толкова бе. Селендър. Там мара един селендър. Тук кой е изкопал? Сигурно аз. Да. Може и тук на ми къщата. Може да. Може. Тук може да се направи един крафтинг и може да си го сложа. Инчантинга мога да си го изкъпая отвън. Сега да потърсим къщата ни. Разбира се, че бях аз. Някой трябваше да защити професора от критики. Има ли по-добър начин от костюма на най-великите отворени? За това се бях просто по военно обучение с полярна технология за възрастни. Докато се замисля, Къде си? истинските палагали те. Тогава трябваше да паси. И щеше, ако не бяха мръсните древни сили, които заговорничаха мъстинената чернота на... Това е Селендър, къде отива? Ти къде отиваш, бе, се Селендър? Искаш ти помогна? Искаш ли? Бам! Не искам да сложиш, ето. Ето, много ти помогна. Искаш ли на теб да помогна? Бум. Много ти помогнах, нали? Не ме съдер, че имам брони инчантин, ама си ги инчантах, събирах неща за тях и ги инчантах. Едната ми е с... Бутушна ми е с Фехетър Фелинг, кой две. И те са ми с Project Protections 1, Project Protections 1 пак и Project Protections 2. Както. Ама вороните са слаби инджани, защото тогава нямах много лаписи, ги инджанах така. И ме извините малко, кашлям. Ами, мисля, че това да е от епизода. Ами, да. Ако сте забавлявали, да, айде един съб и един лайк. Или само лайк, нищо. И това ще от нас и до скоро.